Така хора, сега ще играем Майнкрафт. Не, ще търсим Herobrine. Но странно дърво. Знаете ли какво е общото между Вукчо, мен, Мария Илиева и Бербатов? Марката Конфюз. Конфюз станаха генерален спонсор на Иван и Андрей Нелов Пишел. Между другото, едва ли сте се замислили, но по принцип това, че една фирма би могла да се позволи да наеме такива страхотни имена като Бербатов и Мария Илиева, Чакай. Сега търсим ето такива дървета. Без отгоре листа. Това значи, че Herobrine е някъде тук. Тия дървета. Но как къщата все още гори? Като вчера я запалих къщата. Това е май невъзможно. Как така? Гори се още. Но вижте хора, дори не се и възпламенява. Става все по-голям пожар. Здравейте хора, днес играхме на един нов мод в Майнкрафт, където левелът беше равен на големината на героя. Странно. Означаваше, че всеки път, когато получа XP, Какво е това, бе? по-голям. Да. Добре. Да, мисля, че ме разбрахте. Няма го все още Herobrine. И също, ако не сте се абонирали, лайкали, не забравяйте да се абонирате и да лайкате, защото наближаваме 50. Така, а на 50 ще правя фейс ревю, така че абонирайте се, лайквайте и съм подготвил нещо за 50 000 лапа за фейс ревю ми. Ако видите Herobrine, и аз съм го видял, пишете в коментарите. И се абонирайте за канала задължително, натиснете една камбанка за новите видеа и дайте палец нагоре. И също, както виждате, ние започваме с 4 лазера и 4 дърт, защото, както виждате, аз съм сравнително... Herobrine дали в гората. Да правим това по някакъв начин, нямам идея как ще стане, но сега искам дървото, защо? Вижте, в момента буквално тичам и скачам и буквално почти не мърдвам. Така много го... Дървете има. Видяхте ли, видяхте ли? Нещо светна тук. Поне не съм сигурен дали даваха XP, би трябвало да дават, но мисля, че това е възможно най-доброто нещо, като мога да направя в момента. Така, нека започна с теб. Идвай ми! Елме тук! О, да, даде XP, даде малко XP, което означава, че станахме малко по-големи. Окей, но нека видим, рибите ще дадат ли XP също? Буквално се това е това. Мога да стигна от тях. Вижте, все още го няма Herobrine. Един път Майнкрафт си стейглих, тя беше без интернет, някой ме беше май хакнал. Някой ме беше хакнал 100%, защото Майнкрафт ми беше без интернет. Сега игра същата версия, но е с интернет, която на предишния ми телефон, който сега съм го щупил, такова.
Просто тази VCA не беше с интернет на него. Толкова тежко, ама те две, те да кошка още тук. Ела, окей, това е някакво XP. Доближаваме се лека по лека. Ела, не бедай. Ние сме на автобусите. Виж, що работи. Чакай, Чакайте, аз тук няма дървета. Мана сам, виж, имам семе за теб. Има дървета. Я. Нямам го все още Herobrine. Но това аз все още не вярвам в Herobrine. Сега. Виждал съм Herobrine в Майнкрафт. Но аз си мисля, че това ми се е привидял. Аз му казах за семената и той веднага дойде. Искам да се извиня с Куит, но се налага. Добре, вече сме на половината. Вижте къща има тук. Елата насам. И между другото, това месо ще го взема, защото месото... Тази къща аз не съм строил. Извинявам, но ела насам. Плиз, ела. Добре, ела се още малко. Патя. Ще трябва изхъпва. Мали там живее вещица. Ти крави ще дойдеш насам. О, даже има две крави. Това е много добре. Тя и това е една последна. Моля се, ела насам. Чакай, аз имам безкрайен живот. Мисли ли само един крафтинг тимбъл има? Сега... С още го няма Herobrine. Не знам. Аз си мисля, че като видя Herobrine, все ми се привижда май. Май ми се привижда Herobrine. Един път го бях видял, но май ми беше привидение, си помисля. Все още го няма. Ако можеш, ще си взема този крафтинг тейбъл и сега има ли как да взема тази стола, без да пада на земята? Шегуваш се. Но със съжаление можа да запиша. Как виждам. Какво беше това? Как паднах? Не знам. Това беше странно. Доближаваме се. Добре, реално целта на това видео ще бъде напълно да унищожим Майнкрафт, като се направим... Тук нещо крашва. Това нещо има и систем крафтинг. О, добре, вече мога да прескачам блок. Странно. Да, чай, аз буквално вече съм блок и половина. Добре, вече сме големи точно един блок и половина. Сега ще обърнат всички колкото е тук, за да се вдигнем колкото се може по-голям левел и вече ще влизаме в мината, която е точно у нас. Гледам и без това става нощ, така че няма да е проблем. И трябва да имам условно как скачам, защото аз буквално ако скоча от два блока, мисля, че това ми бие демидж. Да. Лава. Това е доста зле. Нещо, което аз ще поискам е Iron и също лапис. Така че мисля, че ще опитам да слезна надолу. Някъде ще има лапис. Тя почти сме долу. Още няма да скачам, защото това ще ми даде много демидж и така ми трябва да е достатъчно. Herobrine го няма. Всички Iron тук и си направим... Ще не мога да... О. Защото скелетите иначе ще ме щупат. И зомбитата. И крипарите. И ендърмени, ако изобщо видя ендърмен. Но тук има кол, което ще ни направи на четвърти левел. Това означава, аз вече съм нормално висок и естествено, че ще се спълнат два скелета. Не ме страйте. Бъдете добри приятели. Не смей. Плиз. Мога ли да си
че защо трябва да казвам? Сега е момента да си изпече храна, вкъщи, ето така, и нека се използваме, докато съм супер огромен, защото ами какъв съм доста голям. Сега слагаме кол и слагам всички храна. Сега, ако много да решам, малко да И така, чао хора. Абонирайте се за канал ми. И дайте един палец нагоре.